Всеки човек може би си има някакво призвание, затова има някаква звезда, има някаква съдба. Моята вяра е такава, че аз се връщам, за да мога с тези прекрасни малки деца да се виждам, с тези майки, които се нуждаят от подкрепа, се нуждаят от блага дума, за това колко са прекрасни, колко са добри, как могат да се справят. Започнахме с здравна програма, насочена към работа с жени. Насочихме се и към младите хора, включихме момичета и момчета на 13-14 години, в периода, в който настъпва женитбата. И с тях започнахме да организираме групи за социални умения. За това какво харесват, какво може друго да се случи в тяхния живот, освен женитба. Голяма част от тези момичета и момчета завършиха средно образование. Погледнаха по друг начин себе си, погледнаха по друг начин света, погледнаха по друг начин възможностите, които могат да им бъдат предоставени. Две от тези момичета работят тук в центъра. Завършиха едно добро училище като помощни социални работници и сега вече на възраст, в която са на по 22-3 години, излезнаха в майчинство. Какво по-прекрасно от това, тези млади хора да имат реализация и да могат да се върнат в общността, да работят и да показват един друг модел. Момичетата в детските игри си играят на майки или бебета. И всяко момиче си представя, когато порасне, нали? Но това нещо да се случи във времето, в което е добре и подходящо за едно младо момиче да стане майка. Когато роди първото си дете, тя не поема отговорността за това дете, тя майка я поема. И майката какво разбира от това? Тази първа грижа за детето, почти нищо, защото е малка. И при втора бременност, при трета бременност, тогава вече започва да се осъзнава. И този кръг се опитваме да прекъснем. От нас зависи тези деца, преди да се оженили, тази младежка възраст на 12-13 години, да има тези разговори за това какво искат, какво мечтаят, какво искат да направят с живота си, как се вижда след 5 години. Спие. Да, спие. Кажем, нямаше децата ми. Големите какво да обличат? Обувки няма. Времена вече да тръгвам да го родим. И викам, ако имам, момченце, ще се слагам Исус. Тя беше бременна, когато дойде при нас. Наистина, в точно момента... Аз ти казах на тебе, че исках да го ставим. Да. Викам, момиче, аз ще го ставим. И ти ми каза, защо? Няма да се оставиш детето. Няма кой да го гледа така, както ти ще си го гледаш. Няма друг да го обича така, както ти ще си го обичаш. Ти ми каза. Аз разбрах за проблема, нали, че иска да го остави бебето, защото нямам възможност да го гледа. И поговорих в началото с Зори, нали, казах за проблема. И решихме, че може да й помогнем. Дадахме и креватче, всичките нужни неща за бебето в началото да може да се гледа. И така, ходихме в родилния дом, видяхме бебето, порадвахме му се малко с Зори. И я подкрепихме. Нали, поговорихме, че с каквото можеше помогне организацията. Не, че не го исках. Аз не се отричам от детето ми, ама нямах възможност да го гледам. И аз реших вече, даже не съм отишала да го видим. И Румяна идва и Зори
Отивахме и го видяхме и аз просто Лекарката като го... какво ти каза? Виж какво хубаво момче си имаш, да. Виж Наистина, колко е това ми каза здраво, това. виж колко е докторката хубаво. там на Кина Киркова. Виж колко хубаво бебе имаш и как мислиш да го ставиш? И аз викам, като няма, викам, възможно Какво да го гледам. С памперс ли или не с памперс? Та дрежки го влече. Ето, той стана да е. Къде да е душанка хубава? И сега колко не го исках, толкова за него държим. Никой не избира, примерно, къде да се роди. Ражда се в семейството на Снежана. И имаш тази съдба. Ако има хора, които да подкрепят Снежана, ако има хора, които да помагат на нейното семейство, Исус ще има добър шанс. Когато обикаляхме, имаше едно момченце, което е идвало тук през 2006-2007 година. Той сега е вече 5-ти клас. Тези деца растат и ако ние сме достатъчно дълго време тук, те израстват с нашата подкрепа, с съзнанието, че могат да дойдат тук, да потърсят помощ, да попитат, да научат и някакви нови неща. С времето всичките услуги, които започнахме постепенно да ги предоставяме и да ги предлагаме, започнаха да се ползват. Идват, ще попитат, може ли да ми попълните молбата за социална помощ? Може ли да направите регистрация в системата за детските градини? Кои деца приемате при вас? В един момент чувстваш, че си безсилен, че не можеш в твоя живот нещата да се случат. Важното е да бъдем отговорни за това какво ще се случва и след това. И това е моята вяра, че ако сега ние полагаме една вярна посока на това децата да имат добри умения за училище, след това да имат добри умения да се справят с живота, ще променят тази общност. Това е нещото, което ме кара да продължа да работя в моята си общност, за моите хора. Ще правиш ли снежен човек? За носа какво ще му сложиш? Морков. Морков, да. Морков, да, точно така. И една шапка ще му сложиш отгоре. Нали? Да. Добре. Айде, чао, Кате. Чао. Винаги съм знала от малка, че има двама прекрасни родители, които му обичат безкрайно и които винаги могат да знам къде съм и защо съм. Не съм живяла в факултета. Моите родители са решили, че ще се изнесат. Майка е настоявала повече и са приели хубавите и лошите неща. Когато има битуващи норми,
Когато се опитваш да ги променяш, ти ставаш различен. И ако си готов да понесеш тази различност, по друг начин се развива и живота. Може да чуеш, че ние си мислиме за българи, че сме по-горделиви и така. Но истината е, че аз разбирам цигански, но не мога да говоря. Което за мен е лошо. Това са моите пък негативи. Браво, живо и здраво! Хайде, чао, лек ден! Аз съм женена за българин и съответно искам моето дете също да знае, че има едни хора от неговата рода, които не са по-различни от останалите хора, говорят различен език, обичат да се събират заедно, да общуват, много повече са като роднини и той няма да има тази възможност да познава всичките, но тези, които ги познава, да ги уважава и да ги обича и да ги зачита.